И така, уважаеми зрители на B1B Action TV, в следващите минути ще продължим най-интересните моменти от втория кръг на Национална боксова лига FBET. Виждате, главните участници на вечерта вече излизат на ринга в Пловдивската зала Строител. Аз съм Красимир Николов, а мой гост-коментатор днес ще бъде един от най-талантливите ни боксери в категория до 75 кг, състезателя на боксовото Варна Хюсейн Хюсейн. Добре дошъл. Добре дошъл, Краси. Така, след малко ще видим и твоите изяви на ринга. Да, радвам така, се. Може би знаят хората как се представил. Преди това обаче нека да ударим заслуженото на представителите на лъвовете и на багатурите. Доколкото виждам, в бяло са багатурите, ако не са. Не, те са лъвовете. Лъвовете. Тоест и ти си от лъвовете. Да, белите са лъвове, жълтите са... Докато излизат участници, да кажем, в първия кръг, който мисля, че беше в Тетевен преди няколко месеца. Точно така, преди ти участва също в категория до 75 кг, срещу така добрият ти познайник. Рам Киулан, да, и го победи. Да. За втори път, тъй като на Спорт Палас в началото на годината, пак се справи с него. Точно така. Сега обаче, така, ще кажем за другият ти съперник. Така, лъвове срещу багатури. Виждате, уважаеми зрители, добре, ще ги разрешавате на екраните. Доста известни имена. Има доста интересни срещи. Да, ето виждаме представянето. Николай Василев сега от Багатури в първата категория до 56 кг. Срещу него Боян Асенов ще видим след малко. Участваха няколко състезателя от световното първенство. Бяха се върнали Даниел Асенов, Боян Асенов. Точно така, виждаме сега втората среща, съперниците Петър Кавърков и Пламен Петков при най-тежките, над 91 кг. Така малко бих казал странно поддържане на среща, но това е дело на организаторите. Третата среща ще бъде между Петър Драганов от Лъвовете и Гоце Яневски от Багатури. Сега ето и твоето излизане срещу Роберт Чамасанян. Така, имаш ли представа за съперника? Моля? Също за Робърт Чамасанян някакви така разузнавания, успях да видиш нещо? Не, изобщо не съм го разузнавал. Знаеш от кой клуб е? Да, само единствено от кой клуб е. Да ударим дължимото на останалите участници до 64 кг. Бих казал вече титуляра Венсан Киркоров и Михаил Куртев. Срещу него още един наш национал, Кирил Русанов от ЦСКА в категория до 60 кг. Срещу Светослав Гергов. И тук многократният европейски шампион Даниел Силов, който бе много грубо ощетен на първенството срещу Ергионал Сабри, другия пък младежки първенец на България. И последната среща до 81 кг. Мариан Момчев срещу Виктор Николов. Изобщо всички предпоставки за една наистина хубава гала, втора в зала Строител. Обстановката как се видява залата? Обстановката беше доста нажена, имаше доста хора, събрали се от Пловдив. Доста подкрепящи фенове имаше. Като цяло атмосферата беше доста приемлива. Да споменем и двамата треньори. Валентин Поптолев е на багатурите, а селекционера на националния отбор, виждам. Да. На лъвовете, Жоан Рате. Така, той справи ли се с българския вече? Разбирате ли указания? Да, разбира го. Справя се доста отлично. Какво ви казваше преди началото на срещите? Така предполагам, ще е интересно за зрителите. Ами... Имаш ли някакви по-специфични указания или? Не, никакви. Стандартните указания, да. Да спомним, този път ще ти беше, така бих казал, сам, тъй като предишните два пъти така успя да победиш Рами Киулан. На спор по аз поне има възможност да видя така блясъка в очите на твой личен треньор Галин Пълнов, който обаче сега не бе с теб. Да, поради една или друга ангажиментите причина... тук, откриването на нова зала, да кажем. Да. Да. Повлия ли това на представянето? Да, разбира се, имаше влияние над това личния ми треньор да го няма. Момент само да отбележим, понеже с колежката Пламена Димова винаги коментираме девойките, които мисля, че беше в добро функционално състояние девойката. Да, разбира се. Всичко беше на ниво, така да го кажем. Пълна ли бе залата? Като... Да, беше пълна, беше напълнила. Нямаше свободни места. Друг път боксирал ли си в зала Строител или ти е за не, за първи път не. Да чуем сега и съдиите и рефер на тази първа среща ще бъде Красимир Нешев. Повтарям, първата среща от
Национална боксова лига ФБЕТ, втори кръг от Пловдив зала Строител, 56 кг. Ще бъде между Боян Асенов, братът на многократния шампион, и Николай Василев. Мисля, че това е младо момче от София Запад, ако не се лъжа. Да, да, оттам е. Аз от сега бих казал, че не мога да кажа, че съм специалист, но Боян Асенов така като фаворит трябва да влиза в тази среща. Просто, да. Има факта, че се връща от световно първенство. И то съвсем наскоро. На 21-ви се върнаха на... Да, той точно мисля, че стигна до втория кръг, преодоля един съперник, втория мисля, да, че отпадна. Да, направи една победа на световното, но втората среща му дадаха загуба. А виждам, че в залата е и президента на Българска федерация бокс, Красмир Ински. Той не пропуска такива събития обикновено. Да. Беше и на Спорт Палас. Те тебе предполагам, че също е бил на предишния кръг. Да, и на Спорт Палас навсякъде. Ако се върнем така няколко месеца назад, така доста сладка победа в морската столица получи лично от Ински, ако не се лъжа, медала. Да, да, Красимир Ински ми връчи медала. И купата спомням, по-скоро да, ми връчи купата, той. Да, и на интервюто след това каза, че аз съм вече новия номер едно до 75 кг. Все още ли си ти? Все още съм аз, много ясно. Така, защо отсъстваше традиционният ти, така бих казал, противник последните срещи, Рани Кулани? Ами, не знам, той... Контузия, може би? Не знам как, може би... Много-много не ме интересуват другите. А ти се скручаваш върху твоето представяне. Ето го Боян Асенов. Както и ти каза, буквално преди броени дни се върна от световното първенство в Екатеринбург, Русия. Според мен достойно представяне, доста силна категория неговата. Успя да запише успех. Не успяхме да стигнем до квотите, но много е трудно. Регламента, докато обявяват и Николай Василев, да не кажеш, така предполагам, всички се борите за Олимпиадата в Токио. Да спечелят. Разбира се, разбира се. Как се печелят точки в тези турнири и кои са по-важни? Ами, важното е като цяло, за да учиш на Олимпиада, не учиваш просто така, трябва да вземеш квота. Има специални състезания за да вземеш квота за Олимпиада. Но знам, че всеки за състезание дава различен брой точки. За тази квота не всеки може да участва също. Е така, уважаеми зрители на Билна Би Екшен ТВ, разбрахте вече 8 срещи, 3 рунда по 3 минути. В червения ъгъл са лъвовете с бели гащета и червени ръкавици. Срещу тях багатурите с жълти шорти и сини ръкавици. Да, добре са подготвени и девойките, предполагам и Пламена би се обаче да, се сега че... с мен. Даже тя ми излиза. Едва ли ти е било до това да гледаш в момента? Макар че тя въпреки, че на ринга оценява и стайлинга, и облеклото. Разбира се, разбира се. Даже мисля, че тази мадама ми ме изкара. Да, ами да, добре, що мадамата ти е изкарала. Ма явно не ти е била на академ, не знам дали. Не, не ми е била. Така всичко е готово, казахме рефер на ринга Красмир Нешев, така ти. Предполагам 2-3 мача преди твоя. Едва ли си имал време да наблюдаваш? Да, нямах възможност. Загряваш? Само чувах. Да, емоциите. Отстрани, да. И ми, да, и за зрителите предполагам, че Боян Асенов е доста по-известно име от Николай Василев. Аз поне ли съм го чувал. Аз също не съм го чувал това момче. Малък боксер. Интересна ще бъде срещата. И за мен. Да, предполагам, че Боян Асенов ето е начало на този първи двубой. Така може пък да има и някаква умора от световното първенство, дълъг път. Не мисля, той... Аз поне за мен, мисля, че брат му го е запалил за бокса, тъй като макар че отдавна тренира... Те са трима братя... Да, третия също ли е боксер? Той също е боксер, най-големия, Катин. Просто са уникално семейство, трима боксери. И се подкрепят. Абсолютно, да, защото Даниел, така знаем, че е Тайсона от Кокорево. Боян, има ли някакъв прякор? Той е акулата. Акулата? Викаха му акулата поне. Не знам все още. Дали е акула? Ето, да, акулата, ето... Страхотен. Първо, така бих казал, клъвна доста здраво Николай Василев. Не очакваше, може би ли го фана в крачка? Не очакваше. Вижда се, е, че да, е по-напрегнат. Готов, да, ще и случи отборяването, няма как. Николай. На еми то се вижда, какво самочувствие започва Боян Асенов, владее центъра на ринга,
води играта. Просто и опита си казва думата. И доста така притеснен. Ми се вида отново е така на земята. На задните си части. Както започва двобой, мисля, че няма да изгледа на майтрейнинга. Няма и напрежение. Страхотна форма, Боян Асенов. Също много добро представяне показа на втората среща на световното първенство. Въпреки загубата. Въпреки загубата, точно така. Много силен. За сега поне държи на удари Николай Василев, ако не е друго. Да, поне държи. Да, виждаме, че и реферът така много внимателно следи. Да, най-важното е здравето на боксерите. Страхотни удари. Знаем какво се случи наскоро, не искам да коментираме неприятния инцидент. Но в случая така добре си го е заградил до въжетата и си го намества, докато Василев е така и статичен с краката. Мисля, че може малко повече да се движи. И все пак да не искаме прекалено много. Младо момче, както казахме, не е известно на боксовата общественост. Докато Боян Асенов, виждате, с лекота, със самочувствие, свалила и гарда. Още един много силен. И попадат в целта. Просто има страхотна техника, страхотни да, крачки. Да, и с хубави уклони, като акула, така хлъзгало се правим в ляво и дясно. Да. И към края сме, да. Браво на Василев, ще издържи първия рунд. И емоции, мисля, че беше ясен за кой беше абсолютно, рунда. Абсолютно, да. Няма нужда да коментирам тук. А третия от братята Асенови не каза за него. Той има ли пряко? За него не знам. За него лично не го познавам. Просто знам, че са трима братя. Но като боксер и той беше страхотен боксер. В момента не се състезава, доколкото знам. Това си е ген, предполагам, че си... Да. Самото чувство даже да учиш на международно първенство, двама братя да сте заедно, това е голяма подкрепа. Ето да дадем дължимото и на другата девойка, той е от Пловдив. Виждам, че на Николай Василев въобще не му е до дамски прелести в момента. Според теб, дали ще продължи в същото темпо Боян Асенов или така ще... Да, даже той има възможност да се дигне темпото. Би казал, че е една добра тренировка за него. Да. Ми да, даже имам чувството, че са му казали да не... да издържа по него още един рунд. Да, може по него да се изплати след това. Отново Николай Василев на земята. И поредия нокдаун. Отново ще изслуша отбройването на Красимир Енешев. Това е втори нокдаун. Въпросът е той дали е готов да продължи. Не, мисля, че трудно ще изкара този рунд. Да. Да, няма никаква милост от страна на Боян Асенов. Отново е на земята. И третия нокдаун. Да. Мисля, че приключиха срещите. Абсолютно, да. Тоест... Тъй, че не знае на къде да тръгне Николай Василев. Наистина, младо момче, надявам се да понатрупа опит. Така че може да поздравим Боян Асенов, който носи първата победа за лъвовете. Не знам, аз не съм имал честа да интервюрам Жоел Аратя, но ще им казваш с българския... Се разбирате. Е, все пак да видим и официалното вдигане на ръката на победителя. Макар че всичко е ясно, то и преди началото на двубоя беше. Аз очаквах друг съперник за Боян Асенов, но така са прецени организаторите от Национална боксова лига FBET. Момчето от малко го помня, съм го виждал по състезания.
но не съм гледал участие, нали, не знаех на какво ниво е. Дал му се шанс. Да, отдал му се шанс, защо да не се възползва. Ето, има е тръпката още на Баяна Селна, въпреки че е бил на световно, само преди дни тук се радва и на успеха си срещу втория кръг от боксовата лига. Пулките пък остават за щаба на Николай Василев. Сега се насочим и така бих казал, поне според мен, една от най-интригуващите срещи, пред най-тежките, над 91 кг. Пламен Петков срещу Петър Кавръков. Рефер ще бъде Вангел Иванов. Също така Пламен Петков, пепелянката като прякор. Да, станаха две пепелянки. Мисля, че и още един има Йосиф и той е пепелянка. Не знам. Преди това обаче нека да видим как президента на Народната федерация Краси Ински ще награди победителя. Ето с този чек за 1000 лева. А Петър Кавръков мисля, че е домакин даже. От Пловдив. От Пловдив е, да. Местно момче, да. На още награди. Ами заслужава ги Боян. Той предполагам, че ще има премия и за световното първенство. Зависи, макар че отпадна малко по-рано. Мисля, че само би трябвало да има. Може би минимално, но все пак стимул. Разбира се. За участието. Тук няма да видим Радослав Пантелеев, който пък донесе първия медал за страната ни след 10 годишно прекъсване. Браво, отлично представяне. Да кажем, че участвах с петима боксери на световното, тези от вас, които са пропуснали, уважаеми любители на бокса. Белберов беше, мисля, че в тази категория при тежките, отпадна още в началото. Да, Пантелеев. Той беше при сръхтехните. Кирил Русинов, със съжаление, мисля, че също отпадна още в първия кръг. И единствено Даниел Асенов, който ще видим малко по-късно. Така, стигна доста напред, но бе ощетен много грубо срещу бутащия го напред узбек Зуиров. Явно го гласят за профи сцената. Който също стана, той стана за 2016-та олимпийски шампион. Да, в Рио и сега пак добър боксер, не мога да кажа нищо, но предполагам тези от вас, които са гледали, мисля, че са направили сами извода, че дори да бяха отсъдили победа или загуба на Тайсона от Кокорел, както казваме, поне с 2 на 3 гласа, с 5 на 0. И след това се оказа, пък жалбата е била късно подадена, или пък се оказа, че при 0 на 5 нямаш право да подаваш жалба. Съдийството, както и да е. Така интересно излизане. Преди години съм имал срещи с Пламен Петков. О, той доста... Той доста... 1 кг, да, качува е предполагам. Качува е доста килограми. Преди се състезаваше на 75 кг, мина на 81, 91 и вече е в тежка. Тежка категория, да, ето наистина най-вероятно е представител на домакините, тъй като доста овации от зрителите в Пловдивската зала строител, Петър Кавърков. Да, въгъл му е Арман. Новото поколение боксери. От Лаута армия. Да, те е един от организаторите са от Лаута армия. Това е доста авторитетна татуировка, виждам на Пламен Петков. Доста нестандартни татуировки. Ами определено напрежението ще бъде при този боксер, по-младия Кавръков. Все пак у дома и стените помагат, а им дали ще му помогнат тук и въжетата. Така, Петков влиза като фаворит, определено. По-титулования шампион на страната. Пламен Петков, когато беше до 81 кг, не мога да изпусна да кажа, че има победа над Благой Найденов. Това също е, да. Това е също голямо постижение. Тръгва доста смело напред. Доста смело, Кавръков. Да. Добре ги различавате, надявам се, уважаеми зрители, с белите гащета и червените ръкавици. Пламен Петков, опонента му в жълто и синьо. По-високи е Пламен Петков. Да, от лъвовете. Не каза как е завършила срещата между двамата.
Предполагам, че спаринг нещо е било или? Не, на състезание. Имали сме официални срещи, да. Две или три официални срещи сме имали. Даже отсъствието ми с... тригодишното ми отсъствие е последната среща с него. Там се изкарах ръката. Иначе се страдна. Доста спомени имаме. И сме големи приятели. Ето, извън ринга предполагам, че да. Разбира се. Няма приятелство. Да, захапаха се двамата още от началото. Да. Тук обаче най- трябва да споменим, че тази категория един удар е фатален. Един удар може да е фатален, точно така. Така че трябва и да внимава за защитата Кавраков. Предполагам така, че ентусиазиран от подкрепата на публиката. Върви смело напред. План Пешков, да, обратен карт. Видяхме, да, ето попадението. Не са доволни местните любители на бокса, но доста силен бе удара на Пламен Петков. Как се играе срещу обратен гард? Доста трудно. Предполагам, че трябва да имате варианти. Има варианти, разбира се, има варианти. Тъй като има и боксери, но... които сменят и поне за обрат... нормален гард. Да, за обратните гарди, поне нормалния гард противника, ако е... би било по-лесно. Поне за мен. Сега още веднъж. Втори нокдаун. Да, втори нокдаун за Петър Кавръков. Не отиват добре нещата за представителя на домакините. Пък Пламен Петков вече усети на къде отиват нещата и го засипва, ви казва, с удари. Виждаме, мисля, че му направиха забележка. Да, за... непозволен удар. Тук доста тежки размени има. Мисля, че и тази среща само няма. Само тежки удари. Да. Но доста се пропуква пък защитата на Кавръков. Виждаме, че почти всички удари ми на Петков минават. И тук виждаме, да, мисля, че... Рефер Евангел Иванов, мисля, че е много правилно решение, макар че... Показва Кавръков, че може да продължи, но както казахме, здравето преди всичко и най-вероятно, не най-вероятно, ами не се съгласен. Вижда се, спряха срещата. И ми доста удари получи, знаем, че с каква тежест са, така че няма смисъл. Да, да, разбира, здравето ми на първо място. Не мога да разбера само треньора на Кавръков, защо е против, би трябвало да е съгласен с това решение, все пак е за здравето на неговия възпитаник. Няма нужда от такива. На момента то... разбира се, че е гадно. Е, не е приятно, но пък... не е приятно да го видиш в нокаут. Може би той усеща, също, че да. Наистина страховита татуировка на Пламен Петков. Чуваме овациите. Е, ми да, няма как да се доволни местните любители на бокса, но... надявам се и те да разберат, че се прави за доброто на Петър Кавръков. Пламен Петков, предполагам, че виждаме, по-голям Петков, от тебе. Да. Да, доста... не, той не... той е, мисля, че сме на една и съща възраст. И той е на 21 години. Да, значи има голямо бъдеще още. Сега ще има получат и наградите си. Чека. И останалите награди. Изпрачват го с освиркване.